Добър ден! От офиса в Ямбол ви казвам добре дошли на нашия онлайн семинар, който ще проведем съвместно с Аграрен университет Пловдив на тема «Основни етапи на съвременната селекция при овце и ролята на фермера в този процес». С удоволствие мога да ви представя нашия лектор, професор доктор Дойчо Димов, който ще изнесе лекцията. Пожелавам ви ползотворно слушане. Заповядайте, господин Мунов. Благодаря. Първо искам да благодаря на Управителния съвет на Националната служба за съвети в земеделието, че ме покани за този семинар и особено за тази тема, тъй като темата е особено актуална днес в наше време, тъй като според мен на този етап като цяло се подценява ролята и значението на мотивираното и осъзнато участие на фермерите в развъдните програми, не само за овцете, а и за останалите видове животни. Това, което мога да кажа, че като за начало е, че преди да преминем по същество към темата, е, че по дефиниция фермера е овцевът, който се грижи. Всъщност можем да дефинираме това понятие във връзка с селекцията. Той може да се разглежда и да се дефинира по два начина. Значи имаме фермер, овцевът, който се грижи сам за животните или с помощта на членовете на своето семейство. Това е така единия вариант на субекта фермер овцевът и другия вариант е фермер предприемач, който наема работници да се грижат за животните. И в двата случая, и в двата варианта на дефиницията фермер имат така своето значение и своята роля за успехът в селекцията. Целта на настоящата презентация е на първо място да се очертаят основните етапи от съвременната селекция при овцете. На второ място да се посочи мястото и ролята на фермера в селекционния процес. И на трето място да се подчертая значението на оценката на данните от измерванията на продуктивността и оценката на развъдната стойност на овцете за фермера. Тук искам да подчертая още нещо, преди да преминем към следващите слайдове. Значи ще разгледаме селекционния процес от гледна точка ролята и мястото на фермера в отделните етапи на селекционния процес. И умишлено ще така игнорираме някои сложни дефиниции и понятия от съвременната селекция, за да може така да бъдем по-разбираеми за хората, които биха участвали в развъдните програми, където ще се извършва някаква селекция при овцете. По принцип, трябва да знаете, че от теоретична гледна точка селекцията в овцевътството означава избор на овце и кучове, които да бъдат родители на следващите генерации. Това е най-така кратка и най-опростена дефиниция за понятието селекция. Искам също така да подчертая, че селекция в овцевътството се извършва от стотици, ако не е хилядолетия. Тя не е от днеска или от вчера. Просто това е едно дълго развитие което на овцевътството, което е преминало през различни етапи. В миналото, по принцип, така общо взето, селекцията се е водила на базата на така стремежите на всеки овцевът да има по-добри животни,
не само в настоящата година, а и за в последващите генерации. Това е така наречената народна селекция. И ние днес трябва да признаем, че в миналото народната селекция, особено в нашата страна, е имала големи успехи. Поне аз и някои от тук присъстващите семинара си спомняме нашите лекции на нашите професори по овцевъдство, които така са ни учили, че такива породи като Черноглава, Плевенска, Местна, Старозагорска и другите, да не ги изборявам всичките, са плод на една народна селекция и то е много успешна селекция. А в наши дни вече говорим за съвременна селекция, която се води по различни правила и стандарти, поради което ние трябва да въвлечем фермерите овцевъди в различните етапи на селекция, за да може да имаме успешна селекция. По принцип, трябва да знаете, че народната селекция се състои в вземането на едни самостоятелни решения на фермера, собственик на стадото, които решения се вземат на базата на една визуална оценка на екстериорни и продуктивни признаци. Сега трябва да също така да искам да подчертая, че при селекцията, особено на местните породи, се обръща голямо внимание на някои морфологични екстериорни белези, които имат значение за за избора на фермера. Но също така трябва също така да се подчертая, че повечето народни селекционери обръщат внимание и върху продуктивните признаци, особено ние, които му носят доход. Тъй като и друг път съм го казал и сега ще го повтарям, че овцете не са кучета или котки, а това са селскостопански животни, които се отглеждат за да формират доход на фермера, на стопанина. Поради което продуктивността на овцете, в случая млечна и месодайна, има голямо значение за избора на фермера към коя порода да се насочи. Все пак визуалната оценка на фермера, народен селекционер, тя почива на една субективна оценка на фенотипа, отнасяща се само за овце в стадото. Сега в наше време, нали, не е уместно да се облягаме и да трасираме, така да чертаем развитието на овцевство само на базата и принципите на народната селекция, а трябва да отчетем голямото развитие в развъдната наука и особено в областта на селекцията, които трябва да бъдат, така да се каже, инструменти и отправни точки за бъдещето развитие на овцевъдството и успешна селекция. Съвременната селекция е всъщност една регламентирана дейност, която е изискваща спазване на регламент 1012 от 2016 година. Много дейности, свързани с селекцията, са регламентирани в Закона за животновъдството и в редица наредби на Министерството на земеделието, които касаят развъдната дейност с овце и кози. По-настоящем селекция се извършва на базата на одобрена развъдна програма за дадена порода. Много е важно това да се знае. Разбира се, така не игнорирам свободните фермерски инициативи, които са насочени към определена порода, често пъти на базата на така лични предпочитания, но сериозната селекция изисква да се работи по определена развъдна програма, която е одобрена от компетентния орган. И в това отношение всички знаете, че в овцевъдството има над 20 развъдни организации, които са представили своите развъдни програми пред Министерството на земеделието и са преминали през
една процедура, която не е лека, за да бъдат признати официално. Съвременната селекция изисква необходимите знания и компетентност и квалификация. В това отношение зооинженерите са специалисти, които са така най-тясно свързани с селекцията в овцевъдството, като разбира се, квалификацията зооинженер не е достатъчна, за да може един специалист да менажира този процес. Трябва да има задълбочена и профилирана подготовка в тази област, тъй като трябва да знаете, че развъждането и селекцията се превърнаха в статически ориентирани дисциплини. Значи един добър специалист в областта на селекцията трябва да има много добри познания не само по генетика и по развъждане, а по редица компютърни науки и умения да работи с сложен софтуер. В противен случай той не е на ниво и не може да управлява успешно съвременната селекция. Важен елемент в съвременната селекция, това е оценката на генетичните качества на овцете, т.е. оценката на развъдната стойност. Сега трябва да признаем, че това тук при определение на оценката на развъдната стойност, ролята на фермера не е голяма, тъй като тя не е по неговите сили и способности, но и тук има значение отношението на фермера, тъй като той трябва да се интересува от тази оценка и трябва да я ползва. Фермера не може да бъде даже не може да разбере цялата процедура за оценка на развъдната стойност, но той трябва да може да разбере, да оцени и да ползва крайния резултат от тая сложна процедура, а именно оценката на развъдната стойност. Вече подчертахме, че съвременната селекция се води по одобрена развъдна програма. Аз ще дефинирам още веднъж това понятие, за да може все пак да канализираме следващите слайдове и дискусия, ако се наложи, в тази посока, а именно, че развъдната програма, това е организирана система, повтарям, организирана система, при която се измерват и натрупват данни за продуктивни и репродуктивни признаци на животни, предназначени за разплод, и които се използват за оценка на развъдни стойности, въз основа на която по-добрите животни се селекционират и се използват за родители на следващите генерации. Значи, умишлено така се спрах и наблягам на отделни абзаци в тази дефиниция, защото трябва да признаем, че в много от случаите селекцията, която се води днес, няма завършен характер, тъй като няма оценки на развъдната стойност. За съжаление. Най-общо, разбира се, за да може да влезем в темата, основните етапи на съвременната селекция в овцевъдство се свеждат първо до идентификация на овцете за нуждите на развъдната дейност и регистрация на произхода, майчин и бащин. Значи, така искам да подчертая, че когато трябва да се занимаваме с съвременна селекция и трябва да обработваме данни за продуктивността на отделни животни, без данни за майката и бащата на животното, те нямат практическо значение за оценката на развъдната стойност. Значи една фенотипна стойност, да речем, овцата номер 2034 е дала 200 литра мляко, тя е така една фенотипна стойност и тя няма значение за генетичните оценки. Без да имаме данни за майката, бащата и тези данни да бъдат включени в една база от данни, която се използва за оценка на развъдната стойност. На второ място, втория етап. Значи първо трябва съвременната селекция работи с животни с установен майчин и бащин произход. Това не означава, че в базата данни не може да има овце с един или с два известни родители. Нали? Дори и една част, да речем, до една четвърт, може да се без родители, но данните за овце без родители нямат практическо значение за оценката на развъдната стойност. И затова много е важно фермера да разбере, че когато искаме от него данни за произхода, те имат важно значение за
оценката на развъдната стойност, а не само да бъдат вписани в родословните книги и на тая база да се заблуждаваме, че водим някаква селекция. На второ място, това е вторият етап важен от съвременната селекция. Това е измерване на икономически важни признаци при овцете, свързани с продуктивността и първоначалния анализ и обработка на данните. Подчертавам, първоначалния анализ и обработка на данните има значение и за фермера, защото той трябва да е наясно, да е наясно с това каква е продуктивността на животните в неговото стадо. За да може да все пак да се вземат оперативни решения, какво, кои животни са най-изгодни и кои, от кои животни трябва да се оставят бъдещите агнета, мъжки и женски за разплод. И на трето място, важен етап от днешната селекция е анализа и оценката на данните от измерване на продуктивността и използването им за оценка на развъдната стойност. На третия етап от съвременната селекция, въпреки минималните възможности на фермерите за участие на този етап, те също има, този етап също има важно значение, защото фермерът е важен да разбере това, което му се поднася като информация и да го ползва най-вече. Значи, само да маркираме основните етапи, по-отделно ще се спрем на ролята и фермерите, ролята и значението на участието на фермера в съвременния селекционен процес. На първо място това е идентификация на овцете и кучовите и вписването им в родословната книга. Това е първият етап, където фермерите имат решаващо участие. Значи, ако един фермер не влага усилия и не полага необходим труд, за да окаже съдействие на специалисти, които трябва да идентифицират овцете, кучовите и ягнете и ги пишат в родословната книга, значи това може много да намали ефективността на селекцията. На второ място, втори етап, това е измерване на продуктивните признаци и натрупване на база данни. Значи тук селекцията не може да се извършва на базата на измерване една, две или три години. Необходими са данни поне от 5 до 10 години, за да може да се получат по-реални, по-надежни оценки за развъдната стойност. Тоест, като казвам развъдната стойност, разбирайте генетичните качества на животните. Затова третия етап е изчисляване на генетичните параметри. Тук фермерите нямат особена роля. Нали? На четвърто място оценката на развъдната стойност. И на пето място, и тук вече фермерите имат определена роля и значение, тъй като те трябва да използват тези оценки при вземане на селекционни решения. Така че най-общо в тези етапи, които изборих, фермерът има първостепенна и важна роля в първоначалните етапи и в крайната фаза. Независимо, че съвременната селекция е сложна наука, фермерите имат своето място и своята роля в почти всички етапи на селекционния процес. Сега, на първо място, по отношение мястото и ролята на фермера, по-специално в овцевъдството, бих подчертал регистрирането на съешаванията. Значи, кога, сега в момента, както е нали, месец юли, на места вече кампанията по заплождане започнала, при други към края на месец юли, началото на август, много е важно заплождането да се следи и да се описва всяка овца, кога и от кой коч е заплодена. Няма да влизам в детайли на този процес, но селекцията започва от този важен момент. Така че това, което трябва да подчертаем, е, че това е основен ангажимент на фермера, който участва в развъдната програма.
специалиста не може да отиде и да следи коя овца, от кой коч е заплодена или от кой коч е осеменена, ако се използва изкуствено осеменяване. Този процес е важен както при условията на естествено заплождане, така и при условията на изкуствено осеменяване. Тези записи вече служат за да се по-нататък да се удостовери произхода на агнетата и също така тези записи са основа да се изготви един план за улагванията. Но от гледна точка на селекцията, основно това е бележника, тефтера, от който така се варят данните за това, коя овца от кой коч е заплодена и така се удостоверява бащиния произход по време на раждането. Като втори етап и много важна роля на фермера-развъдчик, овцевъда-развъдчик, това е воденето на дневник на стадо. Много често в редица така нормативни документи или проверки се говори за първична документация. Това е много общ термин. Значи за всички трябва да е ясно, че тази първична документация включва дневника на стадото, в който трябва да бъдат описани номера на овцата, датата на агнене, брой и пол на агнетата, брой на отбитите агнета, тегло на отбитите агнета, бащата на агнето. Ето това е базовата информация, която трябва да предостави фермера овцевъд развъдчик, за да можем да говорим за ама каквато и да е било селекция. Ето ви един образец за един дневник, в който може да видите изписано името, номера на овцата, датата на агнене, брой родени агнета, женски, мъжки, тегло, кои агнета са за разплод и прочее, кое е умряло. Ето ви един подробен дневник, който е воден от един от нашите стопани. И мога да ви го посоча като образец за всеки, който има отношение към развъдната дейност, било то в качеството на проверяващ агент или било то в качеството на фермер, за да може да, фермера да има яснота за произхода на агнетата и да даде достоверна информация на специалистите от развъдните организации. Това е много важен документ. Разбира се, този хартиен носител е много важен, обаче има ограничена използваемост. Защото става въпрос за информация не за една или две години, ами като се така натрупат доста години развъдна дейност, стават много тетрадки, много тефтери и така нататък, което не е много удобно за работа и затова в наше време все пак живеем в 21 век, където интернет стана достъпен за всеки, дори и за овчарите и всеки може да влезе в интернет и да ползва всякакъв вид информация, в това число и да си води собствена информация. И по този повод искам да дам един пример за един онлайн дневник на стадото, който е разработен в Сдружението за отглеждане и развъждане на мъришки овце, където така хора, които имат смартфони, наши членове, а такива са вече половината и повечето, биха могли да влезнат в това приложение през интернет и да си водят дневник, където може да видите, най-напред има едно меню за списък на овцете, индивидуален номер, ветеринарен номер, пол, възраст и така нататък. Второто прозорче, тук какво е втората колонка, виждате овцете, всяка овца, кога е агнена, брой агнета, женско, мъжко, тегло и така нататък. Другите неща сега не се виждат, но защото не мога да го скролвам. И третата колонка може да видите какво съдържа отделния запис за овцата. Тоест това, което може фермера да го запише в дневника на хартиен носител, може да го въведе в тази система и вече веднъж въведен на тази информация в електронния дневник, онлайн дневника на стадото, тя може много бързо и лесно да се ползва по години и така нататък. Разбира се,
Това е част от иновативния подход в наше време за работа с фермерите, но това изисква известно обучение и преодоляване така на една страхова бариера пред фермерите да работят с такъв тип устройство. Но искам да ви кажа, че едно наше така изследване показва, че в овцевъдната общност има хора, които се интересуват от такъв тип приложения. За съжаление, все още не се ползва така масово, защото не че е толкова сложно, но фермерите трябва да придобият определени умения за работа с смартфоните. Главният проблем, който срещаме в това отношение, е, че в повечето случаи те не искат, нали? Защото ги е страх нещо да ни объркат, след като виждате, че тук нищо не може почти да се обърка, пък и да се обърка, има възможност да направят корекции. Това беше слайд, който беше за по-късно време. Когато говорим, да, ние вече ме за дневника на стадото, сега ще минем към тази идентификация на овцете. Това е първият етап от селекцията, в който фермера има първостепенно значение. Значи един фермер, който не може да предостави тая информация, която говорихме в предния слайд, нали, и не може да окаже съдействие по време на идентификацията, той не става за селекция, за съвременна селекция и за участие в развъдната програма. Но искам да ви кажа също така, че фермерите, животновъди имат право на вписване на техните четопородни разплодни животни в главния и допълнителен раздел на родословната книга. Само обаче, ако спазват изискванията. Нали? Те също така имат право, съгласно европейския регламент, да им бъдат предоставени при поискване актуални резултати от изследване или измерване на продуктивността и оценка на развъдната стойност. Фермерите имат това право. И те трябва да го ползват, за да могат да поддържат в напрежение специалистите, които са длъжни да обработят информацията и да я върнат в определен и достъпен вид, разбираем вид на фермерите. Знаете, че съгласно една европейска наредба, овцете трябва да имат официална идентификация. Това са две марки, които се слагат на ухото. Едната е електронна, другата е обикновена. И с това спазваме, така да се каже, европейския регламент. Но искам да подчертая, че поставянето на марка на овцата не е достатъчно условие за участие в развъдна програма и за сериозна развъдна работа, защото всички знаем, че марките падат, че марките се подменят, сменят и така се губи идентичността на овцата. За ефективна развъдна дейност се изисква овцете да имат трайна идентификация. Идентификация, която не се променя през годините. Моя опит сочи, че 8 до 10% от поставените марки в стадата падат през година, на година. А тези наблюдения са в нашото университетското стадо, което е само около 50 овце майки. Нашите овце и вървят само на изкуствено пасеще, няма храсталаци, няма байри и въпреки това гледачите ми носят марки събрани от полета, от пасещето. Тук има много причини и аз не искам да губим време за това, защо падат марките и така, защо се сменят марките, другия проблем. Но за ефективна развъдна дейност, овцете трябва да имат трайна идентификация, която като се поставя да не се променя във времето. Тоест, изисква се идентификация, свързана с развъдната дейност и в това отношение трябва да знаете, че поне на този етап за мен татуировката, която се поставя на ушните, на ушите, е най-сигурният и най-евтин начин за поставяне на трайна идентификация. Да, знам, какво ще ми кажат някои хора. Ма как, ама има сега чипове, има електрон и така нататък. Моят опит показва, че не винаги съвременните електронни средства са съобразени с условия, различните условия на отглеждане на овце и не винаги съобразени с възможности на
овчарите да си купуват четци, които да са удобни за, за такава дейност. И затова, като трайна идентификация, на този етап поне, за мен е най-така сигурно е поставяне на татуировки. Знаете, че татуировката се поставя с татуировъчни клещи. Там, където иглите пробият ушната мида, там се слага туш и чак тогава се слага пластмасовата марка, която е задължителна според европейския регламент и може да видите как татуировката след като се постави, тя се вижда на ухото и остава за целия живот. Пак повтарям, електронната марка може да падне, може да разкъса ухото, може да се подменя, сменя. Татуировката обаче остава. И по този начин сме идентифицирали много овце, които са обект на покупко-продажба. Продават се от, така, от стада, с които се води активна развъдна дейност и някъде, където започваме ново стадо, ги разпознаваме по татуировка. Защото марката е отрязана и така нататък и така нататък. Така че на този етап ролята на фермера се свежда до това да окаже съдействие, необходимата помощ при маркиране на животните и най-вече да посочи майката, бащата, дата на раждане и така нататък. Това е много важна роля и това може да е критерий за някои от вас, които искат да си изградят представа оценка за това на какво ниво е фермера в дадена ферма. Край с краищата, фермер или негов помощник, работник, трябва да хване агнето, да го подаде за маркиране, да може специалиста да си извърши работата. Сега някой мога да каже, ама има черни уши, пигментирани, където като сложиш татуировката, не се чете после, има начин и това да се преодоле. Ето ви едно пигментирано ухо, което като се освети отзад с едно такова LED фенер, че се казва, виждате как се вижда татуировката. Това отношение и този проблем е проблем. Затова казвам, че татуировката на този етап е най-лесният начин, най-евтин начин, за да може да се постави трайна идентификация. Искам да бъда ясен, значи аз не отричам и съвременни модерни средства, които се използват за идентификация на овцете, но те трябва да бъдат така, според възможностите на стопанина и според нуждите им. Прилагани. В крайна сметка, след идентификацията, това е един работен лист при наши условия, където когато се отиде във ферма и се маркират животни за разплод, най-напред информацията се отразява в такива работни листове, преди да се качи на компютър. И затова, ако искате да се уверите в достоверността на информацията, която ще бъде предоставена на компютър, на информационна, на лаптоп и така нататък, все пак не е зле да се изисква такава първична документация, защото на този етап все още не сме на този етап, когато първичната информация се въвежда директно в компютъра, тъй като нали се усещате колко лесно, когато и на компютър човек може да си напише и майката, и бащата, и произхода. А това е документ, от който се вижда, че първо е попълван на място във фермата, второ са отразени първите данни, които се събират, когато се маркира тагме. Чак тогава вече, въз основа на този документ така да повторя достоверността на информацията, отразена в първичния документ, зависи изцяло от това какво ще напише фермера в дневник. Не може, айде да речем, ако са 20-30 овце в стадото, много хора си познават овцете, знаят кога е агнена и така нататък, но когато са 100-200-300, трябва да имате попълнен дневник, преди да се изберат и животни за разплод и да се впишат в родословната книга. Чак тогава вече от този документ информацията се качва в зоотехническия регистър и в родословната книга, където вече тя става лесно достъпна и годна за по-нататъчни обработки. Това е снимка на зоотехническия регистър на бели марешки овце от нашата информационна система. И вече веднъж вкарана по този начин
системата, информационната система, това е така наречената електронна родословна книга, тя вече може да предостави всякакъв вид услуги на фермера. Ето, например, това е така наречения индивидуален сертификат. След като животното се въведе в родословната книга, развъдната организация е длъжна да предостави зоотехнически сертификат на фермерите. Ето ви какво представлява един зоотехнически сертификат. Едно кочле, един коч, който е роден през 2019 година и може да видите какви атрибути има, но преди това данните са въвеждени в родословната книга на базата на дневник на стадото, на базата на измервания, които са извършвани. А зоотехнически сертификат е документ, който е необходим при продажба на животни. Сега аз знам, какво ще ми кажат някои хора, как станат продажбите, но ако трябва да кажем как трябва да се извършва търговията, тя трябва, особено на животни за разплод, те трябва да бъдат придружени с зоотехнически сертификат. Разбира се, в него може да има повече или по-малко данни, но това е документа, който гарантира, че животното е отдадена порода и се гарантира неговия происход. Така че фермерите имат право да изискват такива документи. Сега, това е индивидуален сертификат. Тук е едно извлечение от родословната книга на бели марийски овце за агнета, които са маркирани в стадото на Павел Драганов от село Добанлии, където може да се видя, че всяко животно, ветеринарния му номер, входящ номер в родословната книга и прочее и така нататък. Сега това също е сертификат или така наречения групов сертификат. И по този повод искам да направя един допълнителен коментар, че в предния слайд индивидуалният сертификат е изискуем при покупко-продажба. Това е както купувате една стока и трябва да има някакъв сертификат. Така е при животните. Но по-често на фермерите им се налага да доказват произхода на своите животни, когато кандидатстват пред Държавен фонд земеделие и те трябва да удостоверят, така да се каже, произхода на своите овце. И тогава издаваме едно такова извлечение. Това също е сертификат, той съдържа същите атрибути, само че разпечатано не на 23 страници, но на една страница. И това е нещо, това е варианта, който ние предложихме на Държавен фонд земеделие, да не тормозят хората с индивидуални сертификати, защото ако тук виждате 23 животни, някои имат 230 и 500 овце и нали си представяте, трябва да носи две чанти с сертификати. Така че в това отношение и вие като специалисти може да така се отнасяте с по-голямо разбиране и компетенция, когато трябва да се изискват такива документи. Не е необходим индивидуален сертификат, а едно такова извлечение. Втория етап от развъдната дейност и от селекцията при овцете, това е измерване на продуктивността. Значи това е много важен момент, защото е основа вече за събиране на данни, измерване, получаване на данни, които да се използват за оценка на животните. Фермерът е длъжен да предостави условия и да окаже съдействие и необходимата помощ при измерване на продуктивността. Значи, аз се занимавам с контроли на млечността и на измерване на теглото вече 30 години и трябва да ви кажа, че има най-различни случаи. Има фермери, които са заинтересовани. Отиваме да мерим втори път, трети път животните, особено сега при тези тестиране на кошета. Те веднага смятат, питат дали колко е качило агнето, какъв му е прираста, какво е млякото. Това са хората, с които може да се работи ефективно. Има фермери обаче, които са незаинтересовани. Давам му резултатите от измерването на продуктивността. Той вместо да се види кои са му най-добрите овце, дава го на гледачите там и по този начин се така омаловажава този важен и изключително важен етап в съвременната селекция на овцете. Пак повтарям, и няма да се уморя да повтарям, овцете не са кучета и котки. Това са продуктивни животни. Те трябва да дават агнета, да дават мляко и да формират доход. Това е основата на селекцията.
И това е разбираемата селекция на фермера. Не винаги фермера може да разбере смисъла на това измерване, не винаги може да разбере понятието на някакъв признак, но всеки фермер е наясно и разбира много добре, когато информацията му се предостави в фит на пари. Примерно, овцата е отбила агнето на 40 кг. 40 по 10, това са 400 лева. А другата е направила агнето 20 кг, 200 лева. И на тая база, вече в икономически мерки, той си оценя овцете, кои са му най-добри. Разбира се, че развъдната организация трябва да има необходимите уреди за измерване на признаците, в случая, както виждате на слайда, млекодобив. Развъдната организация е длъжна да осигури такива млекомери, но на място фермерите трябва да окажат съдействие, когато се измерва продуктивността, измерването да стане точно, правилно, с възможно по-малко стрес, за да може да се получат точни данни. Иначе не може да се работи повече така насляпо, както е при народната селекция. Та, знам. Много фермери могат да ви кажат, тая дава много мляко, другата дава по-малко мляко и така. Ма колко? Така че съвременната селекция иска измерване точно на признаците. Това беше слайд. Сега искам да ви кажа, че Международната организация за контрол за измервания при животните в 2021 година публикува нови правила и стандарти за месодайните качества, растежните способности и други признаци на овцете, които имат значение при селекцията. И в това отношение някои признаци изискват използването на съвременна апаратура. На слайда може да видите един уред, ехографски апарат, който се използва за измерване на площта на мускулното око. Сега, понеже част от фермерите на страната проявяват интерес към месодайните породи, месодайните им качества и така нататък, но малцина се дават сметка, че тези постижения на породи като Ил де Франс, Мутон, Шароле са постигнати с използване на нови методики, съвременна апаратура, измерване на този признак на живо, защото по старата методология площта на мускулното око се измерваше след като животното се заколи и се измери, ето тук тази площ. Виждате го, това е мускулосунгисимус, напречен срез на мускулосунгисимус дорзи, или това са така наречените рибици. Но те реално може да се измерят само ако животното е заклано, но така губите животното. Вече има методики, които чрез използване на ехографски апарати тази площ може да бъде измерена, отчетена и използвана в селекцията. На това се дължи успехът на развитите страни в овцевъдството, където имат много големи успехи в месодайното овцевъдство. Сега измерването на живо тегло се практикува от край време, но трябва да знаете, че за тая цел трябва да има и необходимите уреди, клетки за бързо и лесно измерване с по-малко стрес през животните. Така че развъдната организация и фермерите трябва да се погрижат по време на измерването, да се снимат точни данни, лесно да бъде за фермера и показваме една клетка, където животното се фиксира и му се снимат данните за живото тегло. Може и да се използва и при маркирането. Всеки овцевът, включен в развъдна програма, трябва да се стреми да произведе агнета за разплод от своето собствено стадо. Сега тук има най-различни ситуации, особено в началния момент. Новите членове във всяка развъдна организация трябва да закупят от някъде животни. Но веднъж закупени и формирали стадото, сериозният подход изисква да се ограничи вноса на външни животни и възпроизводство да става само от животни, женски животни, само от собствено стадо. Най-практично е, когато фермера си произвежда сам женските животни и може да закупи в ограничен размер и някои други животни, ако има да стигат неговите, но мъжкото животно трябва да бъде закупено от друго стадо. Фермера овцевът може да произведе мъжки животни, но за други стада, за да може да го продаде и след това да си купи друго мъжко, но да бъде от друго стадо, като се спазва
нали, правилото да няма родствено съвещаване. Или ако се предлага родствено съвещаване, то се предлага така при спазване на принципа да няма кръвосмешение. За да може да проведе фермера и да има отношение към избраните животни, той трябва да разполага с обективни и точни данни от измерване на продуктивността. Значи вече не може с това, тая дава мляко, другата не дава. Трябва да има нещо измерено. И в това отношение искам да подчертая, че затвореното стадо има много предимства пред отворените стада. Става въпрос за стадо, където е ограничен така вноса на други животни. Не само да се избегне рискът от вноса на заболяване. Значи много фермери все още подценяват този риск и опасност, закупвайки животни от пазара или от незнайни собственици, такива подценяват опасността от внасяне на някои заболявания, от които може да пострада за дълги години. Такива са, например, заразната ектима и други такива заразни заболявания. Агалаксията, например, които могат да нанесат сериозни поражения. Независимо, че ветеринарната медицина вече предлага ефективни мерки за борба с тези болести, все пак една профилактика, едно ограничено движение на животните по стадата може да предпази живот на фермерите от такива неблагополучия. И да насочи внимание на фермера, да насочи вниманието към вътрестадната селекция, а не само да гледа от някъде да купи, защото има и такива овцевъди. Продаде си агнетата за разплод, женските агнета ги продаде за клон и после търси от някъде да купи овце или да купи агнета. Ами няма кой да ти даде хубави агнета. В това отношение имам много разправи с хора, които ето тази година, миналата година май, или тази година. Да, тази година. Пък и всяка година се е случило с някои хора. Трябват му пари и продаде агнетата, които могат да бъдат достани за разплод. След това търси, казва шефът, дай, кажи откъде да купим агнета или откъде. Значи, хубавото животно стадото не се продава, не се дава на никой. Това е основен принцип. И затова затворената селекция има, затвореното стадо има много предимства в това отношение. Сега, когато говорим за вътрестадната селекция, всеки фермер трябва през годината да осъществи така на 23% ремонт. Това е заместване на старите животни с млади животни. Препоръките са от дългогодишната развъдна практика, която имам, а и не само моята, също препоръките са ремонта да бъде поне 20, около 20%. Тогава имате ежегодна смяна на стари и забракувани овце с млади животни, които трябва да бъдат избрани. Разбира се, сега трябва да знаете, че процента на ремонт зависи от плодовитостта. При ниска плодовитост трябва да имате повече добри овце в стадото, за да може да осигурите 20-23%. При по-висока плодовитост този ремонт се осигурява с по-малък брой овце. Така че да, може да го видите, че плодовитостта е един от желаните признаци при овцете, но трябва да си има предвид и още нещо. Да не се отива в другата крайност. Защото Господ Бог е създал овцата с две циски, което означава, че нормално тя може да изхрани две агнета. Не се радвайте на овце с три и с четири агнета. Това е риск както за агнетата, така и за овцете. Да, някои могат да кажат, при новите технологии агнетата се отделят още на първия ден, хранят се изкуствено с меко заместител и така нататък. Така че, може би в съвременните модерни ферми за целогодишно оборно отглеждане и изхранане на агнета с меко заместител, това да не е проблем. Но за по-голяма част от овцевъдите, които се изхранват агнетата, като ги държат при овцете майки поне 2-3 месеца, е много важно, нали, агнетата да бъдат максимум 2. Моят опит показва, че много, много често тройките, които се раждат по-дребни, изоставят в растежа си,
Сега тук има противоречиви мнения на мои колеги, които казват, но по-късно те компенсират. Еми, моите наблюдения показват, че тройката си остава тройка. То остава по-дребно, по-късо крак и така нататък. Така че в това отношение хубаво е овцевидите развъдчици, когато се стремят към повече агните, да знаят, че природата е сложила и ограничение в това отношение. Така че в основата на съвременната селекция лежи развъдната програма, в която фермерите трябва да имат мотивирано и осъзнато участие. Повтарям, осъзнато участие. Затова развъдната програма трябва да бъде разяснявана на хората. Развъдната програма трябва да бъде написана не само да издържи там прегледа и на комисията и оценката на комисията, но тя трябва да бъде написана в достъпен и разбираем език за фермерите. Особено, когато става въпрос за оценка на развъдната стойност, тук има сложни формули и така нататък, които нали, аз се опитах да ги спестя в първия вариант, после те ми казаха, ама тук това не си го описал. Да, ама в крайна сметка един фермер какво ще разбере от един линейен модел, който, по който се извършва развъдната стойност. Така че развъдната програма трябва да бъде първо изписана така, че да има заложени ясни развъдни цели, разбираеми за фермера. И той да участва осъзнато, съзнателно в развъдната програма, а не само на сила и не само за субсидии. Така и затова развъдната програма, каквото и да говорим за развъдните програми, това е легалното средство за управление на породата. Защото тук говорим вече не за стадото, а за породата. Тя се изготвя за определен период от време, в случая за 10 години, може да се, разбира се, коригира. Нея може да се правят и промени и развъдната програма се одобрява от компетентни органи. Фермерите имат право да участват в развъдната програма. Сега тук трябва да отбележа, че въпреки, че някои фермери още на пръв поглед ги виждам, че не стават за тая работа, съм се облъжал да ги приема и да им поставя нашите условия, а не да го елиминирам още в началото. И вече ако той спазва условията, тогава да остане като участник в развъдната програма и да участва в селекцията. Но фермерите по закон имат право да участват, ако спазват, разбира се, условията. Основните опорни точки на съвременната селекция вече ги подчертахме. Това е признаци, свързани с продуктивността, данни от родословието на животното, попълнено педигре до втори родословен пояс. Значи, животно без майка и баща няма значение за генетичните оценки, а има значение само за средната стойност на популацията. Необходимо е за съвременни оценки на развъдната стойност да имате изобилни и точни данни от измерване на признаците, по които да се води ефективната селекция. Възниква въпроса, кои признаци трябва да бъдат измервани и на какви животни. И друг път сме го коментирали, че обект на селекция трябва да бъдат признаци, които са свързани и имат икономическа стойност. В случая при овцете, това е брой родени агнета, растежните способности на агнета до отбиване и след отбиване, млекодобива и това са признаците, които формират дохода. Вниманието на фермерите трябва да бъдат насочени към тези признаци, по които си струва да се води селекцията, защото тя има пряко влияние върху доходите в следващите генерации. Селекцията има кумулативен ефект. Ефектът от селекцията, едно поколение, второ, трето, има кумулативен ефект и се отразява в следващите години. Да, с подобряване на храненето може да се подобрят и признаците. Но това е краткотраен ефект. Една година може да имаш добри условия, на другата година ти се случи няма фураж, суша и така нататък. Докато селекцията има кумулативен ефект и когато се води през годините с необходимото постоянство, ефектът идва след 5 до 10 години. Тогава вече човек може да се изкачи по иерархията. Един фермер. И натрупването на данни за продуктивни и репродуктивни признаци е жизненно важен компонент на развъдната програма. Значи, много е важно се подчертая и да се уясни на фермера, че това не е за година-две, а това поне 5-10 години трябва да имате събирани данни, за да може да разчитате на генетични оценки.
Сега не знам дали е уместно да посочвам някои недостатъци на селекция на овцете от различни породи в страната, но най-често липсва анализ на изминал период. Те данни, които се събират в резултат на тези измерения, трябва да бъдат анализирани и от тях да се правят анализи. Мога да попитам, въпреки че съм сега в позицията, която вие трябва да ми зададете въпроси, мога ли да попитам някъде, срещате ли такива анализи на данни за продуктивността на овцете, изнесени от развъдни организации, не от дисертации, които да ползват тези данни? Много малко. Всеки от вас може да влезе в интернет страница на сдружението и да види нашите отчети там за по години. Но за другите породи, ето, например, аз се интересувам от продуктивността на всички овце. Не мога да видя данни за продуктивността на породата Аваси, Аса, какви са данните за по години. Трудна работа. Липсват обобщени данни и анализ на резултатите. Липсват изчисления на генетичните параметри. Защото много е важно, че оценката на развъдната стойност не става, ако нямате генетични параметри, изчислени за популацията. Да, някъде някои препоръчват да се ползват примерни данни, установени при други породи, но това не е точно, не е правилно, защото хаш квадрат зависи от генеалогичната структура, зависи от пълнотата на родословието. Тук се включва още един коефициент на повторяемост като генетичен параметр. Разбира се, това не е за фермери, това е за специалисти. Липсват съвременни методи за оценка на развъдната стойност. Все още при някои породи в цялата страна се смята, че не трябва да се води селекция по продуктивност. Боже Господи, значи, как е възможно за продължение на години да се утвърди такава стратегия и такова разбиране в Министерството, че не трябва, при някои породи не трябва да се води селекция. Ма как? И, разбира се, при овце, особено при някои породи, някои признаци, свързани с екстериора, имат решаващо значение. Това също трябва да се така отчете, че когато на един фермер не му допада външно някое животно, независимо от неговите растежни способности, той ще продаде агнето. И вече тук трябва да се намерим необходимия баланс между признаците, свързани с екстериора, и продуктивността. Така че сега тук на слайда може да видите едно чудесно мъжко агне за разплод, което на 136 дневна възраст има тегло 51 кг. Които разбират от овцевъдство, мисля, че могат да оценят тези данни, но това тегло е измерено. Агнето е записано кога е родено. И на тая база може да се оценят растежните способности на агнето, от която и да е порода. Така че въпросът за селекцията при овцете отново опира до икономически значими признаци, които са свързани с неговата, с дохода. Това са признаците, които носят доход. На този етап, който и да се приказваме, дохода се формира от продажбата на мляко и агнета. Плодовитост, брой отбити агнета, тегло на агненилото при отбиване и млекодобива, това са признаците, по които според мен трябва да се водят необходимите се. С изключение на някои специализирани породи, например при Ил до Франса, млекодобива не е то. Въпреки че млечната продуктивност на Ил до Франса е важна, там, знаете, че не се мери, но млекодобив означава, след като отбиеш агнето, колко мляко си набило. Това също има значение, защото едно 150 литра мляко, ако ви даде една овца, не е никак маловажно от икономическа гледна точка. Вълната. Кво да се прави с вълната? Трудна работа. Сега, знаете, че тя се превърна в отпадък. Кво може да се направи? Ами, в това отношение отново трябва да погледнем в развитите страни какво правят. По-настоящем тече един процес, където фермерите, които се чудят какво да правят вълната, защото в някои страни е забранено вълната да се хвърля в околната среда или да се пали. Тя трябва да се отнесе в такива обекти, където се унищожава, за което фермерът е длъжен да плати. И много фермери вече търсят такива мини-перални, където да си изпират вълната и където да им изпредат и да могат след това да продават прежда.
Това е което наблюдавам като тенденция в някои страни от Западна Европа. Иначе вълната се остава. Проблем за вълната при нашите породи е, че тя е с много голям диаметър. Не, че не се търси вълна. Ако попитате шефа на Колхида, да, работи пираната, ма работи с нос на вълна. Ама вълна, която е с 25 микрона. А вълната на нашите най-добри местни породи е 34-5 микрона. Да не говорим, че една част от породите имат груба вълна, която има лоши пределни качества. Този въпрос за вълната е трудно разрешим на този етап. Но нищо не е окончателно решение. Може в един момент пък населението се завърне към изделия от естествени тъкани, да оцени ползата от вълнените изделия, но това е още сферата на предположенията. Ето ви, значи в крайна сметка, аз може и да съм ви показвал и друг път на тези таблици, в крайна сметка след измерване, например, на млечността, фермера трябва да получи такава една разпечатка. Той да получи обработени данни, за да може да си оцени най-добрите животни. Иначе няма как той при 200 овце в стадото да знае всяка овца колко мляко дава, ако млечността не е измерена и то по международни правила и стандарти. Това нещо, развъдната организация трябва да го върне, да върне тази информация, тези резултати в обработен вид, в ясен, достъпен вид, да може фермера да я разбере. Това е една разпечатка за месодайната плътност. Това е теглото на гнилото. Тук може да видите кои пък са, кои овце са най-добри по отношение на месодайната продуктивност. Може да видите, ето първата овца, това е в нашото стадо на университета, 66,7 кг тежи гнилото. Умножете го там по 10 лева и ще видите колко лева идват само от продажбата на агнет. И така нататък. Тук е една справка, където вече се вижда от млякото и от агнетата колко лева доход е формиран, това е за 2021 година, и колко лева идват от продажбата на агнет. Значи високата цена на агнета по-настоящем формира значителен доход и доходите от продажбата на агнета изпреварват доходите от млякото. Тук също могат да се видят някои резултати икономически и в крайна сметка съвременната селекция се основава на оценка на развъдната стойност. Вече подчертах, че фермерите не могат да вземат участие в този процес, въпреки че подчертах тяхното значение и ролята им в първоначалния етап в набиране на информацията. Но фермера трябва да получи в крайна сметка една такава разпечатка, за да може да види ето това е оценката на развъдната стойност. И той трябва да може да я тълкува. И да може да на тая база да се води селекция. Ето, например, това животно е с минус 78 по отношение на дневния млекодобив. А това животно, нали, с този код тук има 169 плюс 160. Това е подобрителя на бъдещите поколения. Но това е друга история, само подчертавам в какъв вид трябва да получи фермера оценката на развъдната стойност, за да може да бъде мотивиран, заинтересован от измерване на продуктивността. Значи по принцип фермерите трябва да се ангажират с развъждане и селекция с една порода. Сега, моите наблюдения показват, че при някои, в някои, по-настоящем, в някои райони, даден фермер се занимава с две породи. Това е несериозно. Значи, истинската развъдна дейност се осъществява и извършва с фермери, които са се харесали една порода, слагат се тук на сърцето и казват, това е за мен, това е моята порода, това е най-добрата порода и се занимава с години само с нея. Това са овцевъдите развъдчици. Значи, ако видите в една ферма две породи, може. Няма, и ние имаме такива хора, но така се раздвоява вниманието на фермера и е трудно е той да опознае стадото си най-добрите си овце с две породи. Че са, има случаи не при нас, но при други, където и три породи, но предполагам се досещате за какво става реч. Нали.
особено когато се подпомага тази дейност. Така че сериозното отношение на фермера към селекцията изисква той да се ангажира с развъждането, селекцията на една порода, не две. И освен това, селекцията изисква дългосрочна перспектива. Значи, тя не става за година-две. В овцевъдството поне 10 години си, за да може да се стигне до едно добро стадо, елитно стадо с висока продуктивност, са необходими поне 5-10 години. 5, кажете го, 10. Съдя по моя опит, който имам вече с продължение на 32 години със стопани. 7-та, 8-та година, цяк, вече на 7-та, 8-та, на 10-та се получават добрите резултати, когато имате типични овце, имат с висока продуктивност и така нататък. Разбира се, не по-малко важна е ролята на фермера в осигуряването на добро хранене и гледане на овцете. Няма какво да се залъгваме и да се занимаваме с хора, които не могат да осигурят нормално хранене при овцете, защото добрите постижения в областта на селекцията са възможни постижения само при добро хранене на овцете. Значи тук това храненето е отделна наука, тя е много сериозна наука и може да така както да подсигури успехът в селекцията, така и може да го провали. Много са случаите, където чудесни животни, попаднали в неподходящи хора, се просто отслабват, загиват геройски в кавички и така жалко за дадените пари. По някой път питам, що да толкова пари за животни, като не могат да ги гледат. Така че по това ще се различава истински овцевъд развъдчик и такива хора са в основата на успешното развитие на дадена порода. Загрижен стопанин, наясно с условията за хранене, които трябва да осигури, заинтересован за произхода на овцете, наблюдава си стадото и на тая база взема съответните решения. Но пак повтарям, решенията се вземат на базата на реално измерени признаци, ползване на съвременни методи за оценка на развъдната стойност и разбира се, един овцевът трябва да бъде в контакт и комуникация с себе подобни. Той разбира се, че трябва да бъде членува в дадена развъдна организация. Разбира, може и да не членува. Но тогава той е изолиран от процесите, които станат в породата. Много пъти, нали, попадам на такива хора, които не членуват в нашето сдружение, имат марички овце, но не членуват и нали, питат, разпитват, взимат от тук, от там, но това не е достатъчно за успешна селекция. Хубаво е истинският развъдчик да бъде в контакт и комуникация с други развъдчици на породата, те фермерите да си общуват помежду си, и да взема участие в инициативите, които се предприемат от развъдната организация. Целта на всичко това, което изговорихме до тук, е да фермерите да имат мотивацията, амбицията да направят добро стадо, за да може да получат и така нареченото обществено признание. Това е много сериозен мотив. Аз работя 32 години с частни стопани, и когато даден стопанин достигне определено ниво, нали, и интересът на другите фермери се насочва към неговото стадо. Всички искат да вземат мъжко агне от него, да си купят овце от него. Това вече е един имидж, който носи доходи на стопаните. Мога да дам рица примери, например, с някои хора, които вече не са членове. Например, преди години в град Съединение има един Иван Драгански, Драганов, който имаше вакли марищи овце. За 10 на години успя да направи едно чудесно стадо, но цяла Южна България се изниза през къщата му. И това му създаде имидж и се продаваше на добра цена и кочовите, и носеше му морално удовлетворение и мотивация. Но това обществено признание изисква много усилия, много труд и най-вече резултатите да станат достояние. Тоест, хубавото животно трябва да бъде изкарано на изложба.
В това отношение ние имаме практиката ежегодно да организираме есенни изложби, където каним нашите овцевъди да покажат това, което е произведено през годината. И там на място вече поставени животните едно до друго се оценят и така се отдава необходимото признание обществено на овцевъдите с най-добри резултати. Това пък е допълнителен стимул и мотивация на другите също да се стремят към по-високи цели, към по-висока продуктивност, за да може да има успех и устойчивост на развъдната програма. Само тогава може да се гарантира устойчиво развитие и на породата, когато имаме фермери с добра мотивация и така поставили усилията си в дългосрочен план. Още веднъж повтарям, селекцията изисква дългосрочни усилия. И такива колебащи си хора, ама днеска ще гледам овце, утре доматите. Има хора, които няколко пъти се връщат към овцевъдството, но това е истинската селекция, изисква дългосрочни усилия, знания, умения, добро хранене и тогава вече имаме успех в селекцията за дадена порода. Сега, на мене ми се ще да кажа само няколко думи за така наречената геномна селекция. Живеем в ерата на геномната селекция. При селскостопанските животни нямаше начин да не засегне тая тема, но това е тема за друг семинар. Геномната селекция изисква, за да говорим по нея, изисква определени знания по генетика, по съвременно развъждане и така нататък. По принцип само ще дефинирам понятието и ще кажа няколко думи. Значи, геномната селекция означава използването на генетични маркери за прогнозиране на развъдната стойност на животните, предназначени за разплод. Сега, искам да кажа, че все още в България нямаме необходимите предпоставки за такава селекция. Да, четем литературата, виждаме във Франция какво става и в другите страни, особено по говедовъдството и така нататък. Но тук в България нещата все още няма предпоставки, тъй като искам да кажа, че нещата не опират само до това да вземем една кръвна проба и да я пратим в някаква лаборатория. За да може да приложите геномна селекция на настоящия етап, вие трябва да имате една референтна популация, в която предварително да са измерени много точно признаците обект на селекция, и като знаят генеалогичните връзки, да се направи един генетичен анализ, за да се намерят генетични маркери, които са свързани с тая продуктивност. Не е уместно и не е възможно да ползвате едни генетични маркери, установени, че влияят върху продуктивните признаци при една порода, да ги ползвате при друга порода. Значи за всяка порода се прави отделно изследване, за да може да се удостовери дали даден маркер, който го има в дадена порода, има отношение към продуктивността. А това изисква много точно и прецизно измерване на продуктивността. Било то млекодобив, мразнини в млякото, протеин в млякото и други растежни способности. Плодовитост, например. Значи, един е гена, който влияе върху плодовитостта при породата романовска овца, друг е гена, който влияе върху плодовитостта при породата бурула, да речем. Има и други. GDF9 сега е ген, който се изследва и се търси връзката му с плодовитостта. Така че, за да се прилага геномна селекция в дадена порода, трябва да имат специфични, предварително много точни и прецизни изследвания. И най-вече трябва да има референтна популация, която изисква поне 10 години сериозно измерване на продуктивността и сериозни генетични анализи в генетични лаборатории, където да се докаже, че примерно този или няколко генетични маркера, защото много от признаците при овцете имат зависят от много гени.
И не е достатъчно да намери, да търси, нали, илюзия да се търси един ген, който търси, който примерно влияе върху млекодобива. Абсурд. Млечната продуктивност се влияе от множество гени, макар че напоследък казват, че не са толкова много, но все пак са поне няколко и затова това изиска много сериозни научни изследвания, много добра генетична и оборудвана генетична лаборатория, за да може да приложим и геномната селекция. Значи казвам това, защото нали, сега някои ще кажат, нали, измерването на продуктивността е трудоемко мероприятие, да. Той е свързано с много разходи. Много по-лесно е да вземеш една кръвна пробичка, да я пратиш в лабораторията и да кажеш, аха, това животно е с потенциал за най-много мляко. Обаче това е все още сферата на фантазиите. Така че, поне в обозримо бъдеще, трябва да знаете, че селекцията на овцете на базата на измерване на продуктивността ще се основане основно реално обективно средство за генетично усъвършенстване и за повишаване на продуктивността, което е свързано с повишаване на конкурентоспособността на фермерите. И тук, дори при геномната селекция, ролята на фермера не е по-малка, защото и при геномната селекция фермера трябва да осигури достоверна информация за произхода и да има необходимата готовност и подготовка за участие в такива развъдни програми. Значи много е важно фермерите да бъдат до известна степен обучени, да имат необходимите знания, така да се каже, за да могат да участват мотивирано и осъзнато в развъдната програма. Но пак повтарям, темата за геномната селекция е тема за друг семинар. Тя не е понятна, тая тема за много хора. Иска се много солидна подготовка по генетика, развъждане и селекция. Затова си позволявам само да кажа някои предпоставки за използване на геномната селекция. Не е непозната тема. Аз следя литературата, но забелязвам, че някои така, мои колеги твърде лековерно, нали, казват, ама нали, не е необходимо да измерваме продуктивността, дай се тук геномна селекция да прави. Значи, видяла жабата, че подковава двола и тя подала крак. Така че много е важно, накрая, за да приключа с презентацията, да бъдем така реалисти, да имаме определена цел и най-вече последователност и устойчивост на нашите действия в следващите години и най-вече да помагам на фермерите да осъзнаят новата реалност и да разберат, че селекцията е много сериозна наука и практика и изисква точен подход, нали? Без да има опити за измама и така нататък. Това е, което исках да кажа накрая. Благодаря ви за вниманието и очаквам вашите въпроси. Да, благодарим и ние. Ще започна последователно така, както са зададени. Как се управлява ефективно селекционния процес при условията на лимитиран брой животни и дребни стопанства? Сега аз съм наясно и друг път съм чувал така скептично отношение към малкия размер на стадата. Предвид на това, че нали, селекцията предполага да има повече животни, по-голям избор и така нататък, обаче аз имам друго мнение. Особено когато става въпрос за овцевъдство и за селекция на местни породи. Селекция може да се води и в малки стада. И малкото стадо има редица предимства. Казвам ви го. Това въз основа на моя 32 годишен опит с и работа с дребни фермери. Като казвам дребни, това са хора, които имат да речем 25, 30, 40, 50 овце. Значи такова стадо се смята малко стадо. Искам да посоча следните предимства. Първо, в малкото стадо имате 100% достоверност на произхода. Знаете, че един коч може да заплоди
нормално до 50 овце в стадото. Такъв е норматива. Еми, в такива стада обикновено действа един коч и някой шили там, което да го дразни. Но това е гаранция, че имате 100% бащен происход на агницата. Второ, малкото стадо предполага по-добри условия на хранене и гледане. Аз смятам, че всички, че се съгласите, едно е да нахраниш 300 овце, 500 овце, и то не за ден-два месец, ами през годината да имаш добро хранене. Друго е да осигуриш хранене за 30 овце. По отношение на... А доброто хранене вече е предпоставка за издаване на генетичния потенциал. Според мен малкият брой на овцете в стадото не е пречка да се извършва селекция. Особено за някои местни породи, които са застрашени от изчезване и където има редица предпоставки и условия за, за успешна селекция, само че под претекст, че са по-малко от 50 на брой и развъдните организации обръщат по-малко внимание. Не, аз съм готов да отида. Ма какво да отида? Утре отивам в стадо, където има 60 овце. И то в Северна България. Значи, малкият брой на животните в стадото не е проблем за успешна селекция. Има начини как да се организира селекционния процес в малките стада. Защото вече подчертах някои предимства. Сега, аз днеска съм се настроил да говоря само позитивно. Защото мога да ви изброя редица недостатъци на големите стада. Особено там, където има 300-500 хиляда овце. Ще посоча само един. Особено за фермери, които са предприемачи. Какво ще кажете, господа фермери, за работната ръка? Много от управляващите залагат на предприемаческото фермерство. Няма лошо. Има логика. Но питам ви, запознати ли сте с проблема на за работната ръка? Знаете ли, че аз познавам и част от нашите хора, които треперят, дали ще му дойде днеска работника? И стои и го чака с треперещи ръце. Да дойде и да му изкара овцете на паша. Знаете ли, че някои хора се лягат с мисълта, фермери, предприемачи, че утре като стане и отиде при фермата, въпреки, че му е дал 1000 лева заплата и го храни и така нататък, той не знае утре сутринта, като отиде, дали ще завари работници си там. Казвам само един от недостатъците на предприемаческото овцевъдство. Много е трудно да намерите квалифицирана работна ръка. Да, знам, някъде са го постигнали това нещо. Познавам колеги фермери, но това е, нали, нашето овцевъдство не може да бъде само в такива ферми. И друг път съм го казвал, че ние трябва да признаем еднаквото значение както на големите овцевъдни ферми, така и на малките. Особено като има на предвид, че броят на овцете, уважаеми колеги, вече е под 1 милион. В началото на година да се готвих за едно презентиране, за една лекция и така нататък и попаднах на достоверна информация от Министерството на земеделието, където броят на овцете е 980 хиляди. Официална статистика е това. Тогава за какво говорим? В предвид на сегашната ситуация на овцевъдството трябва да се запази, да се отдава еднакво значение на както на голямото, така и на малките стада. Особено когато те имат редица предимства и много тенденциозно се пренебрегват. Аз говоря упорита борба вече поне 5-7-8 години минималния брой за овце майки, които могат да се включат в програмата за подпомагане за развъдна дейност да падне от 50 на 20. Няма резон минималният брой за кози, включени в развъдни програми, да е 20, а за овцете да е 50, когато работата е една и съща. Така че има начини да се управлява ефективно селекционния процес и в малки стада. Има. Втория въпрос.
може ли да се кръстосат местните породи овце по поречието на река Тунджа с кочови от вакли маришки? Разбира се, че може. Да, ние имаме в Ямболска област няколко стада, с които работим. Сега, могат да се кръстосват и тук обаче това е стоково производство. Аз говоря, че имаме вече и стада маришки овце в Ямболска област, нали, поречието на река Тунджа. Няма проблем. Няма ли да има трудни лагуни, тъй като агнете са по-големи, са по-едри са, но това е свързано с добрите растежни способности. Не, няма проблем. Това, което съм наблюдавал. Така че от зададените въпроси, това мога да кажа накратко, така бях по-обстоен в първия въпрос, защото тук ми трябват съмишленици да преодолеем това неглижиране на малките стада, което е необосновано. Как да казвате достоверна информация от фермера? Един пример, стадо с 100 овце има 4 коча, които за един ден покриват една и съща овца. Как фермера може да даде достоверна информация? Еми не може да даде. Значи, аз не случайно започнах с бележника, в който вчера си отбелязва овцата, от кой коч е заплодена. Тук вече опираме до това, как овцевъдър развъдчик да си проведе кампанията по заплождане. Ако искате да имате достоверна информация, трябва да работите с хората. Утре сутрин, днеска вторник, да, утре сутрин съм в една ферма в Кърджали, където да, овчар има 4 коча и трябва утре отиваме да му кажем как да си проведе кампанията по заплождане, така че след 5 месеца да знаем коя овца от кой коча е заплодена. Иска се работа с хората. Не може само да чакате, нали, тук съветът в работата опира до работата на специалисти в развъдните организации с фермерите развъдчици. Иска се указания, иска се инструкция, контрол даже, за да може да речем, ако имате 100 овце и 4 коча, да се знаете происхода. Има начин, това въпросът опира до това, как да се организира кампанията по заплождане при условията на естествено заплождане. При условията на изкуствено осеменяване е ясно, макар че и там, вижте какво, изкуственото осеменяване не е панацея в това отношение. Аз знам големи ферми, където се провеждат заплождането с естествено заплождане. Но там те се разделят на групи. Не знам този въпрос от кой е зададен. Да, от Спас Секулов. Ами, така нареченото харемно заплождане. Да, и в нашото стадо с 50 овце в Аграрния университет имаме 2 породи. И имаме 3 коча. Но по време на заплождането ние ги разделяме на 2 групи. Това е така нещо харемно заплождане, които в продължение на 60 дена се гледат отделно и се пасат отделно в нашето пасище. А иначе този въпрос е резонно зададен. Не знам кой имате предвид. Нали? Другия начин е да се вземат кръвни проби от бащите и от майките и да се занесат в лабораторията на Изпълнителната агенция по селекция и репродукция. Но там това изследване е скъпо. И не знам кой ще съгласи да плати тези разноски, да може да имате сигурен происход. Затова по-добре е кампанията по заплождане да се проведе както трябва, да се следят запложданията, за да имате достоверен происход. Може, има начини, но това вече касае друга тема. Благодарим на професор Димов. И аз благодаря за търпението. Очакваме да се видим и на други подобни семинари, други лекции, които представляват интерес за нашите стопани. Винаги на ваше разположение. Да, благодаря ви. Хубав и спокоен ден ви пожелаваме. Благодаря. Благодаря за участието на всички, които се включаха. И да се надяваме, че ви предстои едно добро лято и добра почивка. Хубав и спокоен ден ви пожелавам на всички.